Следващият ни лектор се казва Ана Лазарова. Тя е с нас за втора поредна година на Open Fest. Ана е национален координатор на Creative Commons за България и председател на Сдружение Цифрова република. И днес ще ни говори за реформата, която в момента тече в Европейския съюз за авторското право. Така че... Мерси. Здравейте. Сега, вероятно сте чували вече за доста известните напоследък член 11 и член 13 от директивата, за която ще говорим днес. Но днес амбицията беше да покрием, как да кажа, основни моменти от цялата директива, което мисля, че се оказа прекалено амбициозна задача. Първо, обема е много голям, второ, аз съм много обстоятелствена, така че реших да ги синтезирам нещата и да наблегна на няколко аспекта от тази реформа. И в началото, разбира се, ще ви досъдя с малко общи понятия. Като си говорим за авторско право, е хубаво да се знаят някои основни неща, нали, за този тип право. Първо, това е едно изключително право, т.е. автора има своите права спрямо всички останали хора. Той може да разрешава използването на своето произведение, може да го забранява. Второ, това е автоматично възникващо право. Не е необходимо някъде да го регистрира, не е необходимо да слага знак All Rights Reserved, примерно, или C в кръгче. В момента, в който се обективира по някакъв начин едно произведение, авторските права върху него възникват. Авторското право също така е едно временно право, с някои изключения. Общото време, което авторското право продължава да съществува, е 70 години след смъртта на автора в Европа, в повечето случаи. Освен това, авторското право е териториално, т.е. във всяка една държава вероятно има доста големи различия в авторско-правната уредба. В Европейския съюз то е частично хармонизирано, т.е. някои неща са уеднаквени, други не са, което е много голям проблем сега на фона на създаването на цифров единен пазар, защото уредбата във всяка държава е различна. И ако вие имате един цифров бизнес и се опитвате да оперирате на територията на целия Европейски съюз, всъщност задачата ви изключително много се усложнява. И на последно място, авторското право е прехвърляемо. Тоест, някаква част от него или повечето от правомощията на автора могат да бъдат прехвърлени в определен обем за определен срок на трето лице. Така, стана дума за правомощия на автора. Значи авторското право, то се състои от много различни правомощия на автора. От една страна, в нашата континентална правна система автора има неимуществени права. Това да бъде, да бъде признат за автор, да публикува произведението си или съответно да го изтегли, когато го е публикувал. Част от тези неимуществени права в нашата система не могат да бъдат прехвърлени. Тоест, каквото и да правите, си оставате автор вовеки веков, за разлика от англосаксонската система, където може изцяло да си харижете авторските права на трето лице. И от друга страна, автора има имуществени права. И те включват всякакво използване на произведението. Той може да се използва произведението както иска и да разрешава и да забранява на трети лица да го използват. И тук в използването влизат различни неща, като например възпроизвеждане, т.е. копиране, разпространение по различни начини, публично представяне, представяне на достъп на публиката до произведението, включително преработка, синхронизация, промени, адаптация, превод и така нататък на произведението, също това е начин на използването му и също съответно автора трябва да го разреши или може да го забрани. Така, сега тези права са изключителни, но не са неограничени. Тоест, в определени случаи законът в обществен интерес фиксира определени изключения от авторското право. В щатите всички, предполагам, сте чували за Fair Use. То е едно доста гъвкаво изключение. И тогава, когато има Fair Use, ползвателя може да използва свободно едно произведение, без да иска разрешение в повечето случаи и без да плаща за това. В нашата система тези изключения и ограничения, те са изрично изброени в съответното законодателство.
да кажем, цитата. Можете свободно да цитирате, без да искате разрешение, без да плащате. Анализа е едно такова изключение. Използването за образователни цели също е едно изключение. В различните държави, за съжаление, в различен обем. Нашето изключение, българското за образование, е доста широко и доста хубаво. В повечето случаи всичко, което е свързано с... Тоест, винаги, когато става дума за образование, почти винаги използването е свободно на дадено произведение. Това не е навсякъде е така. Тоест, обема на тези изключения и ограничения е различен във всяка държава. И точно поради тази причина... Европейския съюз осъзнава, че е необходима хармонизация на ниво Европейски съюз и то най-вече в случая, тъй като дължината, обема на авторските права, те са малко или много хармонизирани, но тези изключения и ограничения, т.е. случаите, в които може безплатно и без разрешение да се ползват чужди авторски произведения, не са, в общия случай не са хармонизирани на европейско ниво. Тоест, условията, при които вие достъпвате произведения, са различни във всяка държава на Европейския съюз. Последната директива, която регулира тази материя, е от 2001 година. И тя също така се казва относно хармонизирането на някои аспекти на авторското право. Това, което е... Тя съдържа няколко изключения, които уж трябва да са хармонизирани. На практика единственото задължително изключение за държавите членки е... препредаване с технически средства, ще стане дума след малко, когато задължително всички държави членки трябва да въведат това изключение. Във всички... Що не се чува, ми се струва. Всички останали изключения в въпросната директива от 2001 година са пожелателни. Тоест, някои държави са въвели, да кажем, изключение за образователни цели, други са въвели изключение за използване на авторско-правни произведения от културни институции, т.е. свободно цифровизиране, например. Едни го имат, други го нямат. И почти всички възможни изключения са пожелателни в Европейския съюз, което създава общо взето голямо несъответствие в... как да кажа, пазара не е хомогенен. И с тази идея в момента се работи върху проектодиректива за авторското право в цифровия единен пазар, който най-накрая, която най-накрая този цифров пазар да го направи единен. Тоест тези изключения и ограничения да ги хармонизира. И това са целите на новата проектодиректива. От една страна да модернизира предишната регулация, защото все пак става дума за регулация от 2001 година, която почти не докосва, как да кажа, цифровото използване на произведения. И от друга страна да хармонизира европейското законодателство, да уеднакви тези изключения и ограничения. И в Европейската комисия излезе 2015 година с една стратегия за цифровия единен пазар, съгласно която, целейки по-голяма правна сигурност за трансгранична употреба на съдържание, за определени цели, които цели Европейската комисия казва са научни изследвания, образование, TDM, това е Text and Data Mining, т.е. извличане на информация от текст и данни, за което ще говорим повече днес. За тези цели Европейската комисия иска да направи едно хармонизиране на изключенията на авторското право на европейско ниво. Сега, законодателният процес почти приключва. В случая той е малко по-особен. Разклонява се, ако мога така да кажа, на две. От една страна Съвета на Европейския съюз, на което ние бяхме председатели тази година, председателството. Съвета представлява нещо като събрание на държавите членки. Събират се министрите или министър-председателите на всички държави членки и обсъждат някакъв въпрос. От една страна Съвета излиза с проект за текст. От друга страна Европейския парламент също работи по въпроса и също излиза с проект за текст, което се случваше в продължение на две години. И сега вече сме на етап триалог, което означава тези две институции на Европейския съюз се събират на едно място под тегидата на Европейската комисия, взимат вече крайното решение за текста на бъдещата директива. И тази директива общо взето се радва на голямо обществено внимание и има в нея доста спорни моменти. Ако сте чували за филтриране на потребителско съдържание онлайн,
Точно тази директива го предвижда. И другото доста така спорно нещо, което предвижда, е въвеждане на едно ново сродно право за издателите на новини. Тоест те да разрешават разпространение на да забраняват разпространение на техните публикации. Става дума за онлайн вестници основно. Общо дето, понеже трябва да избираме за какво точно да говорим от тази директива, ми се ще да поговорим за извличане на информация от текст и данни. Text and Data Mining, което TDM го съкръщават за целите на директивата. Това е една мъдра мисъл от самата директива в нейния обяснителен меморандум в началото. Докато технологиите за извличане на информация от текст и данни преобладават цифровата икономика, широко разпространено е схващането, че това е много добре за новаторството. Тоест, да имаме едно изключение за извличане на информация от текст и данни е много добре, за да се развива европейската икономика. Както се казва, хубаво е да имаме изключение за text and data mining. Така, в момента как седят нещата? Когато извличате информация от текст и данни, доколко това съответства на изискванията на авторското право? Общо взето зависи как го правите и зависи с какъв инструмент го правите и зависи дали копирате големи части от тази информация някъде и зависи как я обработвате после. Сега, ако използвате инструменти, които предвиждат минимално копиране на няколко думи, примерно, или кроулинг, което аз вчера се опитах да го преведа, но ме посъветваха по-добре да не използвам някакви опити за превод на български, защото никой няма да ме разбере. И обработвате малки парчета информация, най-вероятно няма риск да нарушите нечие чуждо авторско право. По същия начин, ако извличате от масиви, в които има обикновени факти или данни, които по някакъв начин не представляват авторско правни произведения. Обаче, ако, например, докато извличате, правите възпроизвеждане, т.е. докато създавате копия на някакво защитено съдържание в хода на обработката, това означава, че вие използвате чуждите произведения, като ги възпроизвеждате. Т.е. ако си спомняте, възпроизвеждането беше един от начините на използване на чуждо авторско произведение. Ако извършвате предварителна обработка на данните, сменяте формати или така нататък с оглед да си направите след това анализа върху тях, вие ги променяте, което също е едно от правомощията на авторското право за използване. Т.е. автора отново това нещо го разрешава и съответно го забранява на информацията, която използвате. Също така, ако качвате предварително обработените данни на платформа, тогава пък бихте могли да извършвате съобщаване на публиката, т.е. да го, нещо като публикувате това съдържание, т.е. отново да нарушите чужди авторски права. И отделно, авторски права съществуват не само върху конкретни произведения и текстове, те съществуват и върху базите данни. Базите данни са едни много особени неща, върху които хем може да има авторско право, когато селекцията е достатъчно оригинална, подреждането се счита за оригинално и така нататък, хем може да има и едно друго сродно право, за което ще стане дума след малко. Тоест, вие може на две лица да нарушавате хипотетично авторските и сродните права в момента, в който, нали, правите някакво извличане. И тук съм дала един пример. Предварителна обработка за извличане на данни може да включва премахване на данни, които не са релевантни за анализа и в този смисъл да наруши хем правото на възпроизвеждане, хем правото на преработка на автора, на информацията, която ползвате. Друг случай, в който също има потенциално нарушение при извличане на информация е случаите, в които вие с цел да ви се възпроизведат резултатите, да кажем при научни изследвания, за да ви проверят трети лица, ваши колеги или там рецензенти, за да ви проверят резултатите, вие всъщност трябва да им ги комуникирате тези бази данни, за да могат те да направят проверка. Което означава, че вие ги
отново комуникирате на публиката, което отново е нарушение потенциално на авторски права. И тук стигаме и до базите данни. Базите данни са едни неща, върху които има много различни права и има едно специално право, което в България, ако не се лъжа 15 години, което е в полза на лицето, което финансира базата данни. Тоест, то също има право да ви разрешава и да ви забранява извличане от тази база данни и повторно използване на базата данни. Тоест, тук може би не сте подозирали, но трябва да се съобразите с още едно нещо. Извличане, ето, означава постоянно временно пренасене на цялата или на съществена, в количествено или качествено отношение, част от задържанието на базата данни на друг носител по какъвто и да е начин. Повторно използване съответно е каквато и да е форма на публично предаване, т.е. това, което си говорихме, ако споделите с вашите колеги с цел да ви проверят резултатите от анализа, извършвате нарушение и на това отделно от авторското право. Сега, в момента, какво нашите колеги юристи са измислили, какви хитрини са измислили, че извличането да бъде малко или много свободно и да не нарушава толкова много чужди права? Първо, има едно задължително изключение за временни действия на възпроизвеждане. Това е единственото задължително изключение от предишната директива от 2001 година, т.е. то е в цяла Европа еднакво, се предполага. Идеята му е, когато вие, да кажем, достъпвате до нещо онлайн, временните копия, които се правят, да не изрично да се изключат. Да, за кеширане, обаче там не е много сигурно дали във всички случаи се прилага това, но както и да е. Да, идеята е те да изрично да са изключени от действията на възпроизвеждане, на копиране и така нататък, т.е. да могат да се правят свободно, да нямат авторите претенции върху този тип действия. За да имаме това изключение, обаче има доста ограничения, които Съда на Европейския съюз е казал, че трябва да са кумулативно налични, т.е. едно от тях, ако липсва, го нямаме това изключение. От една страна, това възпроизвеждане трябва да е временно, после трябва да има преходен или инцидентен характер, т.е. ако си пазите нещо твърде дълго на машината и работите върху него, не е много ясно дали има преходен и инцидентен характер, трябва да представлява неразделна и съществена част от технологичния процес, да има за единствена цел да позволи предаване в мрежата или законно използване на произведение и закрилен обект. Т.е. ако възнамерявате да извличате незаконно, няма да ви свърши работа, и да няма самостоятелно стопанско значение. Оттам нататък други изключения, които се ползват, да кажем съществуващото изключение за използване за научни цели. Това нещо във всяка една от държавите е регулирано по различен начин. Как го регулира нашия закон? За научни цели вие в България можете да използвате части от публикувани произведения, като ги на практика цитирате в други произведения. Тоест, аз не съм убедена, че това нещо ви върши работа, за да можете да правите text and data mining. А за базите данни, когато извличате без търговска цел за илюстриране, само тогава, за научни цели, само тогава може да става свободно. Тоест, в нашите условия, да кажем, че това изключение за научни цели не може много да се използва. Друго нещо, което може да правите, е да твърдите, че ги използвате за лично ползване, т.е. когато физическо лице с нетърговска цел прави някакъв text and data mining, което колко е приложимо, не знам. И има други хипотези при нормално използване на бази данни, при извличане и повторно използване на несъществени части от бази данни, които има редица ограничения, за да може да попаднем под тази хипотеза, и най-вече трябва да сте законни ползватели. Т.е. вие трябва да имате, да кажем, лиценз изобщо да достъпите тази информация и едва тогава можете да извличате от нея. И сега, след като Европейската комисия е приела, че да, трябва да се направи едно изключение за text and data mining, това е нещото, което те са сътворили в проектодирективата. Въвеждат изключение, което е за възпроизвеждане или изваждане на откъси. Тоест не и за последваща комуникация на публиката. Тоест това, примерно, възможността вие да го споделите със своите колеги отпада.
Това е изключение само за научни организации. Като освен това директивата казва какво е това научна организация. Научна организация е такава, която е обществена или функционира в контекста на призната от държавата мисия в обществен интерес. И директивата изрично изключва научни организации, които са контролирани от търговски субекти, което допълнително стеснява това изключение. Така, с цел да извлекат информация от тексти данни, от произведения или други обекти, до които имат законен достъп, т.е. още едно изключение. Т.е. тук може да се окаже, че към определени масиви, да кажем, има определени лицензии, за да достъпите до тях и не може просто така да извличате от тях. И единствено за целите на научни изследвания, т.е. освен, че имате ограничение в субекта, който може да го прави това нещо, имате ограничение и в целта. Нали, като един позитив няма ограничения за търговско и нетърговско ползване. Сега тук естествено към тази разпоредба имаше страшно много критики и кампанията, която се надигна срещу така направената формулировка, слогана и беше The right to read is the right to mine. Тоест, имаме ли достъп до него, би трябвало да можем да извличаме от него по машинен път текст и данни. И съответно доста организации на научни институции се вдигнаха за първо против ограничаване на адресатите. Тоест, според обществеността е редно като адресати да се включат и стартъпи, и независими изследователи, и журналисти, т.е. не само научните организации да имат подобен достъп. Освен това, другата критика беше, че следва да се премахне целта за научни изследвания в строг смисъл и съответно да се отвори изключението за други видове ползване, това, което си говорихме, съобщаване на публиката. И сега в резултат на тези критики има едни нови редакции. Първо, нашето председателство, което бих искал да им кажа браво, добавиха май месец едно опционално изключение за всички. Тоест, имаме задължително, всички държави задължително трябва да имплементират това задължително изключение за научните организации, а който желае, може да го отвори за всички. По същия начин подходи сега и Европейския парламент, нали, като разглеждаше тези текстове. Нали, добави опционалното изключение за всички, само че с законен достъп. Така. Стига първоносителя изрично да не е ограничил достъпа, което също малко го обезмисля. И тук сега в триалога Европейската комисия казва или ако ще го слагаме това опционално, нали, изключение, дайте направо да сложим задължително изключение, т.е. да го отворим задължително text and data mining за всички. Каква е тяхната логика, нали, искат или минимума или максимума? На тях основната им идея е да се направи хармонизация на европейското законодателство. Т.е. независимо какво ще съдържи изключението, за Европейската комисия е важно то да е за всички задължително. Защото в момента, в който има опционално изключение, всяка държава си го регулира по различен начин, достъпа ви в съответната юрисдикция става различен и идете, че разберете, трябва да си правите анализ на всички законодателства, които биха могли да се приложат към данните, които използвате, което, нали, никак не е практично. За съжаление, нашето председателство доста по отношение на тези задължителни изключения, доста, как да кажа, либерално подходи, т.е. в няколко случая в тази директива каза един вид, абе, каквото искате правете, т.е. заложи опции за държавите, което абсолютно противоречи на целта на директивата да уеднакви европейските законодателства. Така, и до тук с извличането на текст и данни, да, надявам се да не съм правила грешки в терминологията и сте ме разбрали горе-долу какво искам да ви кажа. В случай, че това нещо с разширяване на изключението за всички не се случи, може да се върнете към предишните номера, как може да си извличате без да нарушите чужди права. И така, и други също изключения са заложени в директивата, които касаят културните институции и образованието, но мисля, че нямаме време да говорим за тях. И за това направо ще мина към така най-скандалните разпоредби от директивата, така наречените член 11 и член 13.
които са не са изключения, каквато е заявената цел на директивата, ами са едни, бих казала, лобистки, да го кажем така, поправки, т.е. разпоредби, които са инициирани от големите издатели в най-общия случай, които им дават едни допълнителни права срещу други нововъзникващи бизнеси, така да го кажем. И въпросният дял 4 е кръстен мерки за постигане на добре функциониращ пазар за авторските права и това са моите чувства към това заглавие. Член 11 и член 13 в обяснителния меморандум на предложението за директива изрично е пояснено, че директивата има за цел да засили позицията на носители на правоносителите в преговорите. Тоест целта на тези разпоредби е да се създаде една правна несигурност, правоносителите, в конкретните случаи това са от една страна, музикалните издатели, от друга страна това са онлайн вестниците, да го кажем, да имат едни по-добри преговорни позиции при разпространението на информацията, която издават. В единия случай, нали, идеята е да се наложат над големи платформи за потребителско съдържание, като YouTube, Facebook и така нататък. В другия случай, агрегаторите на новини са трън в очите на съответната индустрия, защото се твърди, че те взимат по-голямата част от всякакви приходи. Така, започвам с член 11. Какъв е проблема? Проблема, който се заявява е, че няма пари за качествената журналистика, което, мисля, няма съмнение, че си е така. И какво сме измислили по този въпрос? Да създадем едно ново сродно право в полза на издателите на новини. Сега, сродните права са нещо като авторските права. Те не са на автори, но се държат горе-долу по същия начин като авторските права. Те с повечето от тях са измислени 20 век, за да гарантират инвестицията в една творческа индустрия. Да кажем, продуцентите на звукозаписи имат сродни права върху звукозаписите. И като един автор те могат да разрешават разпространението на този звукозапис, да го спират и всякакво използване да контролират. Сега, тези сродни права в днешно време вече колко са обосновани, отделен въпрос, защото създаването на изкуство, да кажем, че не е толкова скъпо и не изисква в повечето случаи такава инвестиция, каквато е изисквало преди. И сега за издателите на новини, които са в най-общия случай онлайн вестниците, се предвижда едно такова сродно право върху техните публикации, което сродно право е изключително върху възпроизвеждането и разпространението му. Тоест всички трети лица трябва да се съобразяват с издателя на новини да разреши използването на тези новини. Да, тук ще допълня, нали, върху какво е това право. Върху публикациите. Сега тук има един много голям проблем с обхвата, защото на никой от законотворците не му е особено ясно какво включват тези публикации. Комисията казва, ами това включва само творческите материали, т.е. статии и такива неща, които така или иначе журналистите имат върху тях авторски права. Т.е. ако приемем, че е така, правата на журналистите и правата на издателите са абсолютно еднакви върху едно и също нещо, но имаме две лица, които контролират разпространението на едно и също нещо. Но индустрията казва не, и то така си и пише и в директивата в интерес на истината. Тия права са върху всички публикации. Тоест, както беше казал някой, резултатите от футболните матчове 20 години назад, нали, защото ще стигнем и до там, че 20 годишно е това право. И е, да, това е предложението на комисията. Така в цифрова среда, нали, срок 20 години предлага комисията, ретроактивно действие. Т.е. от днес, ако влезе в сила това право, всички новини 20 години назад стават един вид нечия собственост. Всички публикации, да го кажем така. Сега, поддръжниците на това право казват, ама вижте журналистите, за тях няма пари. Нали? Съгласни сме за това нещо, но просто не смятаме, че това е правилния механизъм, който трябва да се предложи. Какви са проблемите с този механизъм?
Новините по принцип не са обект на авторско право и това изобщо не е случайно. Идеята е да няма никакъв контрол върху разпространението на новини. Естествено има проблем, ако това право се въведе с достъпа до информация, защото разпространението на публикации ще бъде на практика блокирано. Никой няма да знае при какви условия ще може да сподели една публикация. Как ще се отрази това върху малките и независимите... тук може би да добавя, пропуснах. Каква е целта, каква е истинската цел на това право? Истинската цел е онлайн сайтовете за новини да взимат едни пари от, примерно, Google News, за това, че им публикува снипети от новините. Тоест, идеята е агрегаторите на новини да плащат на издателите на новини за използване на тяхното съдържание, което, не знам, някой смята ли, че това ще се случи някога. Google да плаща за резултатите, които показва на собствениците на сайтове, но това им е идеята. Това е идеята. Съответно, как ще се отрази това нещо върху малките независими платформи? Като цяло ще им най-вероятно спре разпространението на новините. И как ще се отрази на разпространението на фалшиви новини? Сега това е другия много в момента наболял въпрос, дезинформацията. При положение, че ние блокираме потока на новини, кой се предполага, че ще има по-голям достъп до тази информация и кой ще има по-добра възможност да разпространява? Дали едни сайтове, които бълват фалшиви новини, например, и биват финансирани, или независими журналисти, разследващи журналисти, които при определени условия ще се окаже, че няма как да ползват публикациите на колегите си, например. И най-лошото в цялата работа е, че това право не е в момента измислено, то вече е въвеждано в Германия и в Испания при пълен провал. В Германия съществува от няколко години. Какво се случва? Google отказват да публикуват снипети просто. И съответно издателите са принудени, събират се и дават безплатна лицензия на Google да им публикува снипетите. Но както можете да се досетите, не дават безплатна лицензия на останалите сайтове, агрегатори на новини и така нататък. Тоест, идеята е да вземем едни пари от големите агрегатори. Това, което се случва в крайна сметка, е да ги поставим в една по-изгодна позиция, даже по-монополна, ако мога така да кажа, спрямо малките играчи на пазара, което няма как да се отрази добре на медийния плурализъм, естествено. В Испания, там пък като въвежда това право, да не би случайно да се даде безплатна лицензия, ограничават правата на правоносителите да нямат право да дават безплатна лицензия, само платена. Което аз лично като юрист имам затруднения да го разбера. Това е изключително право и би трябвало собственика, правоносителя да прави с него каквото иска, но явно не е такъв случая. В резултат на което Google News се оттеглят изцяло от испанския пазар. Самите издатели казват, че веднага са им е паднала посещаемостта и то с някакви десетки проценти, съвсем не малко. И в момента испанците си ползват Google News Mexico или други агрегатори на новини в испаноязичния свят, което също не е много ясно как точно добре се отразява на испанската икономика. Така, и сега предвид всички тези критики, извинявам ви се, обаче нямах нерви да го превеждам. Това са новите... Аз също вчера обещах тържествено да не поствам цели части от закони, но нямаше как. Това са на парламента поправките. Сега това е последната версия, която излиза от парламента. Както виждате, това изключително право вече е обословено, т.е. те имат изключително право, издателите, обаче това изключително право служи за това те да взимат едни пари от доставчиците на услуги на информационното общество, т.е. онлайн провайдерите. Хем имаме изключително право, аз тук вече съм много объркана, честно казано, имаме едно изключително право, но то се прилага само за определени субекти. Сега не знам останалите, да кажем, журналисти, индивидуални ползватели, могат ли свободно да разпространяват, не могат ли, не мога да ви кажа от тази редакция.
Разрешава се частната употреба изрично от обикновените потребители, т.е. ние с вас може да разпространяваме новини, без да отговаряме за авторско правно нарушение. И този текст не се отнася за хиперлинкове и за индивидуално използвани думи. Всъщност идеята е да се събират пари за снипетите, това е цялата идея. И една новост, защото когато се обсъжда това право, всички питат, добре, как точно ще дойдат парите в журналистите, нали? Това е право на издателите. И сега са прибавили, държавите членки ще подсигурят това определен една подходяща част от тези приходи да отиват у журналистите. Което... да. И това е за този член. После, между другото, сега след тази лекция ще се позиционираме там на Барбароните, да отговаряме на въпроси с колегите от Цифрова република, така че ако ви интересува нещо повече, може да си говорим. И за да стигнем на нашия всеобщ любимец, член 13. Какво адресира този член 13, така наречения от музикалната индустрия value gap, стойностна разлика? Те казват, големите платформи взимат всички приходи за сметка на артистите. Тук, между другото, ако сте били на лекцията на Божо Божанов преди мене, той ми свърши половината работа, като горе-долу сподели за какво става дума в случая с член 13. И той, нали, това също каза, че няма доказателства за това нещо. Тоест, това твърдение то не е подкрепено с някакви конкретни задълбочени изследвания или така нататък. Даже доколкото дори самите статистики на музикалната индустрия показват, че приходите им от on-demand източници непрекъснато се покачват. И то се покачват с темпове, с които никога не са им се покачвали приходите. Но общо взето всичко е комуникирано, като горките автори пак са много бедни, което също е вярно, между другото, но може би тук е и въпрос на отношения между автори и издатели, но както и да е, какво се предлага като решение? Преосмислене на термина предоставяне на достъп. Значи към настоящия момент в европейското законодателство, в общия случай, платформите се третират като инфраструктура. Тоест, те имат определени гаранции за независимост и за това, че ще са неутрални. Като идеята е, разбира се, да не се намесват в съдържанието. В най-общи линии, това, което се прави с тази реформа, е да се приеме, че те всъщност споделят съдържание на своите потребители. Тоест, веднъж потребителите споделят съдържание в тези платформи. И втори път самите платформи се презюмира, че го споделят това съдържание. Тоест тези платформи почват да бъдат третирани като медии. Каква е целта? От една страна платформите да бъдат задължени да сключват лицензионни споразумения с правоносителите. И от друга страна, в случай, че не сключат такива лицензионни споразумения, да бъдат директно отговорни за авторско-правни нарушения на техните потребители. Което е проблем в страшно много отношения. И как се гарантира това нещо, като директивата задължава доставчиците на онлайн услуги, платформите в частност, да прилагат защитни мерки, като разпознават съдържанието потребителското. Естествено, това няма как да стане освен автоматично, нали, с определените алгоритми. Не допускат публикуване, т.е. не блокират в последствие, не създават процедура, по която се установява кой е автор, кой не е автор, има ли нарушение, ами не допускат публикуване изобщо. И в случай, че допуснат, отговарят директно за правонарушение. Тоест, какво сега, ако аз се опитам да кача един клип на Риана, например, платформата трябва да не ми позволи да направя това. И ако случайно ме пропусне и аз го кача, примерно YouTube ще отговаря директно за моето нарушение. Естествено, правоносителя ще предпочете да си отнесе претенцията към платформата, а не към индивидуалния потребител, вероятно. Сега,
Това е идеята. Тоест идеята е да се спре някаква форма на пиратстване. Какво обаче се получава? Така най-застрашените права в цялата тази история са правото на изразяване и достъп до информация, фундаментални човешки права. Защо така се получава? Ами защото алгоритъма, той ще засече съвпадение, нали така. Но това не означава задължително, че нещото, което аз се опитвам да кача, представлява правонарушение. На първо място, защото има редица случаи, в които аз мога да използвам чуждо произведение свободно. Това, което си говорихме преди малко, така наречените изключения и ограничения. Аз може да цитирам това произведение или да го анализирам, или примерно да го кача за образователни цели. Закона ми го позволява, но алгоритъма няма да ми го позволява, най-вероятно. И тъй като такива механизми вече съществуват, YouTube си имплементира Content ID, и ние вече наблюдаваме какви неща се блокират, които не би трябвало да се блокират. Тоест има много такива случаи. Сега в момента тези системи са доброволни, т.е. все още никой не е задължил платформите да ги прилагат. И освен това не предполагат предварително, как да кажа, филтриране на съдържанието, а по-скоро то се разпознава и в последствие нещо с него се прави. В случая с Content ID се дава възможност на самия правоносител да реши дали да го свали, дали да го монетаризира. Сега интересното е, че в повечето случаи правоносителите решават да монетаризират, т.е. пускат реклами на вражеския, ако мога така да се изразя, канал, и получават приходите. Тоест, самите артисти или издатели предпочитат да вземат пари за това спонтанно разпространение, отколкото да бъде спряно то. Като говорим за самите творци, друг проблем при този тип, при този механизъм е прилагане на неизключителни лицензии. Да кажем, аз съм един музикант и си купувам от някъде, композирам си нещо и си купувам от някъде някакъв семпъл. Плащам си за него, но не съм единствения, който си го е купил. И този семпъл се инкорпорира в много произведения. Който първи си регистрира произведението, този семпъл ще бъде засечен. Приключваме ли? Да. Ами няма много време. Какво да направим? Да минем ли набързо? Или да си говорим в последствие? Да, да. Така, тоест, в случая, когато говорим за неизключителни права, вече подобен механизъм е проблематичен. Отделно с тази инфраструктура, веднъж в момента, в който съществува, може да се злоупотребява съвсем умишлено за цензура. Втори проблем, много широк кръг на адресатите. Всякакви авторско-правни произведения, включително софтуер. Тоест, първоначалната идея на комисията, така както е формулирана, да кажем, GitHub би трябвало да прилага подобен филтър, да преценява всичко, което се качва, дали не е нечия чужда собственост, нечия чуждо авторско право и съответно да блокира такива неща. И ако не го направи, нали, да отговаря лично за закононарушения. Както и всякакви други платформи от типа на Wikipedia и така нататък. Тоест, законодателството е насочено, образно казано, към YouTube и Facebook, но засяга всички. Съответно, малките доставчици не могат да си позволят подобна инфраструктура в повечето случаи. И едно от най-притеснителните неща, че едни частни компании, които са в повечето случаи американски, ще преценяват кой е крив, кой е прав, има ли авторски права, кой е автора, кой има право да му се публикуват нещата. И това нещо, както и Божо сподели на неговата лекция, най-вероятно няма да е прозрачно. Новите редакции мислят да ги пропусна, но проблемът е, че понеже това е може би най-скандалната разпоредба в цялата директива, много шум се вдига около нея, имаше толкова много редакции, че вече и на нас ни е трудно да се ориентираме какво се случва. Тоест всичко става все по-объркано, все по-нелогично и едно на ръка, че от техническа гледна точка става всичко все по-абсурдно, от правно-техническа гледна точка също абсолютно нелогични стават нещата. Почват се създават едни нови правни структури, които, не знам, направо са революционни, бих казала.
никой не знае какво прави. И тук само ще завърша с European Policy for Intellectual Property. Това е една асоциация, която обединява общо взето най-реномираните специалисти в сферата на интелектуалната собственост, професори, преподаватели от цяла Европа. Преди последното гласуване на парламента просто казаха, че тази проекта директива не става. И препоръчаха изключението за извличане на текст и данни да се отнася за всички. Член 11 изобщо да бъде отменен. Член 13 в съвсем друга редакция, която изобщо не предполага филтриране на съдържания, ами само лицензии, то в определени случаи. И съответно да се въведат допълнителни изключения, които изобщо не стигнаха до предложението на комисията, и познайте това нещо дали беше взето предвид. С което приключваме. Ако искате да си говорим още малко, ще сме отвън. Мерси. Благодарим ти, Ана.